Междуопштинско соревнование по български език и литература за ученици от 5 до 8 клас се проведе в петък в стола на основното училище. В състезанието взеха участие 57 ученици, между които и 2 ученици от село Божица. Преподавателите по български език и литература споделиха, че са доволни от големия отзив и се надяват, че учениците ще се представят добре, за да могат да бъдат силна конкуренция на тези от Димитровград на предстоящото републиканско състезание. Организатор на съревнованието е Матицата на българите в Сърбия.